Здравейте на всички, пак съм аз. Разцъкваме си гричът, както вече знаете. В смисъл, не съм много добър в говоренето. Или поне се опитвам да бъда. Преди време исках да правя някакви такива клипчета и се чудех как да започна. В смисъл, зароди се нещо като идея. Не бех много добър да се получаваше или поне така ми се трудно. Само съм ги споделял с много хора, даже въобще с никой. След което видях някакви такива имаше, обърнах им внимание в YouTube. Цък си игрички и си обяснява. И си мислех, че като се занимаваш с игри или правиш нещо, ще е по-лесно. Няма да имаш никакви задръжки или притеснения, затова реших да започна първо с игрите, след което да си правя другите клипове, не знам, нещо от сорта. И си казах, след като те могат, защо аз да не мога и така. Така, стартираме това тук и започваме. Стила глупости. Чака ни. Where would Aaron here keep his journal? Where would we find his personal effects? Please! Is there no one here? No one with a soul? Her again? Oh, forget her! You have to... This must be his room. So where is his journal? What? He'll murder tens, hundreds of thousands! Madman, I won't let you destroy this city. Ugh, giant spiders. For every one you see, there's another dozen hiding. Right away, sweetheart. Sereth, my dear, my... Thank you. By Eleth, thank you. You'll regret this. She's a hindrance. Have you discovered Arantir's plans? Yes, he's going to the Necropolis. I'll explain later. Come on, let's go.
Да, Ксана. Да, да спаси ми кожата, ама... Я, ела не съм. Пак ще ми зациклиш там, ще... Гледай сега колко си купа, виж сега. А, окей. Това път си ми спокоя. Добре. Бъбриме по... за доброто старо време. I'd like to tell you, but it's not a simple tale. Don't say anything. You can be cleansed of this. I know a way. I will talk to the priest at the sanctuary of Elath in Stoneham. If I make it out of here. If he hears from me, he will help you. His name is Dylan. He's a good man. Don't listen to her. She has no idea who you are. She knows nothing of your power. I do. I saved your life. She's been using you. Now, as you come to your birthright, she wants you to renounce your power? What sort of a friend is that? Right now, we have to stop Arantir before he uses the skull to destroy all of Stoneham, if not more. Я, как да ви кажа, малко, в смисъл, трябва да избират или остават с Ксана вътре във вас, тая гадина, или бум-бум, имате право на избор, да, в смисъл, Лиана щяла да говори с някакъв си там, и след което влизате в светена вода и се изпарява от нея, единствения вариант, в смисъл, единствения... Единственото, за което го правиш, е заради това оръжие. Смисъл, после ти дават някакви по-такива, по-силни оръжия и мога да ги използвам сега, понеже... I'm gonna have to remember this. I should try it again later. It looks powerful. You already have other powers. Forget this. Мацка, ти къде заби? Аре, не се прави на лудо. И финишират и по два различни начина, смисъл с мат игра направена така. Може да имате и тая и тая. Ако останат с тая гадина във вас, да кажем Ксана, няма как да стане, смисъл, най-после вият, ако напада ви и ставате врагове, трябва да очистите. И става, продължават с едната. И аз искам и двета. Не, сега тук вече... Желателно ще останеш там. А, така, стой там. Може ще свърши цялата мръсна работа. Не. Bring him to... Get out of my way! Няма отида главичката. Meet your dragon! Там дойдохме, смисъл е, тук имаше едни врати, дето се отварят с този ключ. Orb, Black Orb. С това мога да ги отворите.
Ай, такива скрити местенца. Област, ако може да се каже скрита област или дърлан, как се превежда. Опа. И... Може да се съберете някои интересни работи, не знам. Кроме това, нищо това, имам душа. Това даже нито то ще използвам. То е окей, това вече е първобитно, ако мога да се каже. Чукът, имаме огнен меч, друго не знам. Трябва да направите, като... Ще продължим после. I have to stay here and close this portal, Sereth. I hate to leave you, but I must prevent more necromancers from coming through. Sereth, wait! Don't forget the sanctuary. Please. I miss the Sereth that I first met at my uncle's house. Don't listen to her. You are what you are. Don't be afraid. Ah, that's what Arantir's journal meant. So, Xana има право. Дариана не използваш. От друга страна, ще може гадно да я очистите. Понеже движите игра с нея и преди това. Като Xana ви е спасяла живот и тя има право. Мисля, там се говорим да ви очисти самия джин или дух ли там търсен какво е вътре да се свалил вас. Ви спасява е сега Chapter 9 City of Flames. Това много ми харесва, това е яко да. Не е чак толкова. Don't let Lyanna fool you. She doesn't know what you really are. All she has done is use you to do her dirty work, and now she's asking you to give up your heritage, your destiny. Indeed. I seem to be surrounded by women who want things from me. Not for me, my love, for both of us. And believe me, what I want, you'll be happy to give. Don't go out there! You'll leave the ghouls here! You'll get us both killed! Duncan. This one is quite a survivor. Finally! I was worried that the necromancers had done for you. They're all over the city. You know a way to get through the battle to the necropolis? Not me. My cousin Percy. He knows every inch of the tunnels and sewers under the city. I told him about you, in case something happens. Help me! Help me, please! Burn the city to the ground! Stay where you are, you man! My weapon is eager to complete the
Хайде, стига това. Свърших. Има как... А, стига, бе. И тук самата игра, както виждате, не е някакъв си отвънка и е по-светла. Не, там не е като другите нива, дали е подземият, виж е някакъв канал, давай. Има как да се мине от другото страна, долу. Но това е случай, че ако бързате или не ви се занимаваме. Като цяло, това си е тук. Е тук. Цак, спускате една стреличка, влизате вътре и пак се отдувавате тук. I damn near rusted my armor from the inside out. You'd be Percy? Can you lead me to the necropolis? Oh, sure. Through the aqueducts. I used to work on the aqueducts. There's a path through the flow valves. How do we get there? How? Tell me quickly. Come on. So forceful. There's a cyclops sitting right across the path. No one's getting anywhere with him there. Get me to the valve control house and I'll get you inside. But now, there's an undead cyclops outside. I'm not going unless you can kill it, find another route, or lead it away while I cross to the other side of the square. I'll take care of him. Save your strength for Arendt here. Okay, sure, come on. Това е човека на оня войник Дънкан. Той знае всичките тунели, вратички и входове на целия град. Обаче, за да го прекарам от другата страна, иска да се отърва от тая гадина. Да знаеш.
I think I've learned a lot since we first came to Stonehenge. Such power. Костя, ако ми се тръгнеш да върш заедно, стигнеш до здание да паднеш на тях. Nice job! Now, let's go! That thing smells like dead meat. Of course, it's dead. It serves Arendt here. Now aim for the eye. Имам чувството, че това е за сега. В смисъл, ще се опитам да направя още едно клипче. А може би две. Абе, игричката, колкото и да е стара, специалните ефекти, това зависи от компютър, който използва, за да е все пак да има някакви характеристики на моя сцената, яка игра на стар компютър, не знае как да стане. Аре, мъжки. Go ahead and jump. I'll follow. Може, страхливец. Уап. That was close. Okay, jump, Percy! Ah, the bridge! Are you all right? I'll try to find another way through. If I can, I'll run around and meet you just up the street. If we didn't need him, I'd tell him to just keep running. Annoying man. The guy, I took a move. Save now, it's fine. Save. Мали, тук се напълни с записи, бе, и уоу, ко стана тук, бе, както и да е. Cancel. Не, дай остана нататък за сега. Добре, беше ми приятно, надявам се, че ви хареса. Дайте му лайкчето, ако не ви е харесало, ако ви е харесало, върнете нагоре, как се прецените, това зависи. Благодаря за вниманието и всичко най-най. Чао за сега.